Наближава 8 декември, когато празнуват всички настоящи и бивши студенти. А това предполага организиране на далечни пътувания до хижи или къщи за гости. Студентският празник е дългоочаквано събитие, особено за първокурсниците, но за да бъде празникът незабравим, от Пътна полиция съветват: планирайте добре пътуването и осигурете всичко необходимо. Препоръките, които от Пътна полиция отправят към всички, които възнамеряват да празнуват 8 декември и са предприели пътувания до съответната дестинация, с личния си автомобил, е той да бъде на първо място технически изправен. Именно трябва да проверим всички светлини, дали са в изправност, дали работят. Автомобилът трябва да има достатъчно количество течно зачистачки, зимна, достатъчно количество антифриз, спирачната течност. Трябва да проверим, разбира се, и нивото на маслото в автомобила. Акумулаторът трябва да ви е зареден. Също така, трябва да имате достатъчно зареден мобилен телефон, също така и устройство за зареждане в колата, зарядно. Друго важно нещо в автомобила е, че трябва да имате оборудвана аптечка. Трябва да имате и пожарогасител, който да е преминал технически преглед и да работи. Трябва да имате предупредителен триъгълник, също така светлоотразителна жилетка. Резервната гума също трябва да бъде в изправност, трябва да бъде напомпана, разбира се, както да имате и необходимите инструменти за при евентуална смяна. От Пътна полиция напомня, че при нужда винаги може да се обадите на спешния телефон 112. Не шофирайте след употреба на алкохол. Шофирайте безопасно и бъдете отговорни на пътя.